Две са главните умения, според мен, без които никой дете няма да може в бъдеще. Едно е адаптивността и второто е ученето. Здравейте, аз се казвам Димо Димов и съм преподавател по роботика от школа Търсачите. Здравейте, аз съм Денис. Искам да работя с деца, защото те са бъдещето на една страна. Всеки път, когато видя след всяко занятие как се развиват и се научават нови интересни факти, това ми доставя наистина голямо удоволствие и ме кара да се чувствам горд. Децата първоначално първия час бяха много плахи, срамежливи, което е напълно нормално. Все пак не виждат за пръв път, но да видиш изкарат впечатление, когато правят програмата на Lego Spike и програмират самия робот да прави дадено движение, това е наистина вдъхновяващо. Работата с деца ме удовлетворява, не само защото те са много можещи, умни, талантливи и любознателни деца, ами защото ние сме вече възрастни хора и имаме задължение да предадем част от нашия опит. В школата на търсачите най-много ми харесва, че те осигуряват едно достъпно, адекватно и съвсем безплатно качествено образование за любознателните деца. Сложни концепции се обясняват с много практически примери от живота. По-малки деца имат изключително въображение, там е наистина много лесно да им обясниш доста сложни теми на прост и достъпен език. С децата сме си говорили за много различни теми и установихме, че без адаптивност няма как да се справим ние хората. Дори динозаврите, които са били най-силните организми на планетата Земя, без адаптивност не са стигнали до никъде. Според мен, едно дете трябва да се запише в наша школа по роботика, защото ще му дадем правилните насоки, инструменти и ще го подготвим за бъдещето, докато се забавлява.